Поздрав на всичките, добре в това още едно видео, нещо видео. Правим едно видео, каже всякам добре съм неко работа. Значи, как ще читате по насловът, како аз добив в копирето Дианко. Значи, как ще знаете мрежата MDC, така нещо како беше, е приключена на Янко, значи му го щити каналът на Янко и му го щити каналът на Бака, значи на иста мрежа се. Значи та, не планирав да оправям ово видео, на кога го гляв Илия Бенгек видеото, кой го прати знае, отлучив и аз да правам, пощо и на него му се деси исто како мене. Значи, правя реакция на песната, която беше прилично нека добра. И що се деси, значи на сите песни на Бака до сега аз му правим реакция, но ни на една не добив копирайт, на Янко му правя добив копирайт. Значи мрежата го проявила моето видео, е вълте ги имате и слики, не тук, чек, е тук, тук имате слики, значи тая мрежа е истата, ще ги чува и Бака и Янко и значи моята реакция беше проявена. Значи сите ще правя реакция на Янко, на тази песна, сите реакции са проявени. Значи, как ще чуете, се работи за тоя дека има некоя си блокажа, како да кажем блокада, каде що цела монетизация, т.е. цели, от сите прегледи ще ги имаше на моето видео, цялата монетизация дойде на Янко, а не на мене. Така да аз, колко ще направя си, така и аз го избраша в това видео, значи да не да, пощо не сакам едноставно, значи го избраша в така да нема заработка, ебига. Тоа, значи други работи, значи тая мрежа, овде как ще кажа в имате слика. И нищо, значи на каналца, значи на каналът нямам никакъв страйк, никакъв community guideline, ама има нещо како значи блокирано во цел свет, така да тоа видео ке го нема на каналът, а имаше доста добри прегледи, али оно шо да правиш, значи не сакам да врегям, не сакам да правам глупости, само едноставно ке кажем, не знам защо има потреба да ги правят овие работи, ама почти чиста реакция. Значи на Бака прасе не добивав, т.е. имам добива на еднаш, колко щиташе, како беше там, IDJ Videos, от IDJ Videos имам добива на Бака, на песната, како беше, година, да, на година песната, но понатомо не добив и няма да добивам. Значи сакам да разчистам некои работи, како ще кажав, значи мрежата MDC, ми даде, т.е. ми го прияви видеото за цяла заработка да оди на Янко, а не на мене. Така да, ето аз го избраша в тоя видео, пощо не би дозволил за мой труд друг да заработва, така да. Ето чисто се знае, значи сега да речетам, пощо нека не правя в лайв, къде ще ги обяснам в ови работи, ама не знам кой беше на лайв от така да е в овде ки ви обяснам, значи така, тоя е, значи то ще беше за како добив страйк, не беше кликбейт, да. Т.е. на лайва че го правя, не беше кликбейт, така да. Значи во наслово читате страйк, но се работи за друго, така да. Нищо, тоа сакав да ви го обяснам. И значи се работи за босанска мрежа, кое ще ги щити и Бак, слушна фес от Илия, дека ги чува и ово и Бака и Янко, значи и дека и двадцата се на иста мрежа. А защо моята реакция беше проявена от толкова много видеа, т.е. от толкова, значи Бака толкова много песни направи, ниедно, ниедно не добив оваков клейм, само на Янко, значи само на Янко, той сигурно на Янко дело, значи сигурно Янко кажа от сите реакции он да заработал, но сигурно той е негово дело, пощо от на Бака, как ще кажа, ниедна, до сега на сит правя в реакция, ниедна не добив, а на Янко отма добив, така да, ете. Значи тоа е доказ на тоа, а на иста мрежа се, така да. Не знам сварно, не знам що да кажем, защо, още еднъж ги кажем. Сварно не знам защо имат потреба да ги правят овие работи. Ама значи моят гадлайн статус и моят копирайт страйк статус е, значи чист. Каналът ми е скрос чист. Така да, не знам повеки нещо да кажем. Само секунда.
да отворам. Значи, как ще гледате в предходните видеа, може да видим, значи 167, 150, 125, 169, 120, 187, 182, 269, значи мене ми одеше, ще викат до яя. Али, значи не знам защо ги правят ове работи, така да то видео го избрише в поради тоа, че не сакам да навлезвам в проблеми. Само секунда да пущам нещо. Ока, ставаме и да... значи, фали да се гледа. Как ще може да видите, копирайт 0, гадлайн 0, фалма на бога, така да... Нищо, ето, то би било това добро видео. Нямам нещо повече да кажем. Ако ви стопът на видео, ставите лайк, шер, субскрайб. Значи, видеовте, защо беше работата, защо добив копирайт. И, значи не е да пцуем, не е да викам, само наставно пак ги кажем, не знам защо имат потреба да ги правят ове работи. Значи на една обична реакция, на кой ще кажа в дека песната е добра, дека се да биде приявена, значи нема потреба долу да го правят, ама то е. Така да тоето долу видео с нами се допадна, лайк, шер, субскрайб, нека се има в нарма, поздрав! Hey, come,